Не, ти отиде в Локомотив Пловдив при Жоро Илиев. Нямаше някакви притеснения, все пак Жоро Илиев беше с реномето, нали, знакова фигура от престъпния свят, бос на ВИС-2. Имах, ако трябва да бъда честен, имах огромни притеснения. Това беше периода ми след Лески, когато се махнах. Мога ти кажа, че ми изключително трудно и тежко отидах. Няколко разговори съм водил с него и то пак казвам, не е става въпрос за пари и за такива неща. Просто за това, че аз бях доста несигурен дали трябва да отида, дали това е мислото, което трябва да отида. Няколко пъти му отказвах, но накрая той ме спечели само с 2-3 изречения. Каза, да пробвам да видя, ако се разочаровам, веднага ще ме пусне и така нататък. Мога да ти кажа, че годините, които съм имал, сменил съм доста президенти в отборите и съм водил доста отбори в България, но по-точен и по-добър президент не съм имал. Това го казвам с чиста съвест. Бог да го прости, разбира се. Изключително е машкар. Бели птици и куршуми, капки вино в пръста над нас. Бели птици, спело встанат, няма да ги видим в този час. Добре, но това не променям. Там ще отиде. Това е най... От една страна, дали искаш чрез него нещо да си връщаш на Левски или единствено там, може би, условията или какво е... Ами, това беше първият отбор, който ми се обади непосредствено след това, когато се разделих с Левски. Значи аз, доколкото, като имах като идея си в главата, смятах да се прибирам към Бургас. Нали? Точно в този период Нефтохимик имаха италиански треньори, половирано, мисля, че беше тогава този период. И аз бях решил да се прибера в Бургас и да не работя. Нали? Няма значение. Каква е част от нашата професия, нашата работа. Понякога да стоиш без работа и да биш отстрани. Бях решил да се прибирам. И на следващия, на втория ден вече, когато, нали, се разделих с Левски, първият човек, който ми се обади, беше Жоро. Искаше срещи, аз отказах. Една, две, три. И той вече дойде тук в Бургас, намериме. Да. С джиповете, спомням си, да, с мерцедесите, когато си взимах багажа, цялата махла беше настръкнала, беше 5-6 мерцедеса бяха дошли с сини бодигардови, така, доста сериозни, като фигури. Да. Като обем. Помням си, че си махлата бяха настръкнали отгоре, като гледах от терасите само. Но аз също имах някакъв респект и някакво така, те страх ли да го кажа. Тези неща се разсеяха с времето, което работи. Сега е лесно така да го коментираш. Да, сега е много лесно, но той си беше държава в държавата на времето. Тъй, че съвсем не бяха нещата. Стави бина, в сумата време не можеше да намери адвокат, който се сложи главата в торбата за нищожно такова нещо. Точно, то не е престъпление, ми нарушение някой да вземе да защитава Слави Бинев. Беше си страшно да се откаже на Жоро. Да. На Жоро си беше направо страшно. Да, аз имах, казах, нещата да ги видя от близко, за да мога да преценя какъв човек е бил, така в нашите отношения, пак повтарям. Да кажа сега тук, че си послужих тогава с една благородна лъжа, защото аз няколко години бях извън Бургас и семейството имаха проблеми, нали, децата пораснаха, пубертети и така нататък. И жена ми просто ме молеше да се прибера, за да мога по някакъв начин да помагам и да контролирам там децата. Жоро не искаше да ме пуска изобщо. Той беше казал, беше писал по вестници, че с мен има пожизнен договор. Това нещо, жена ми го четеше и семейството ми се притесняваха изключително много. Нали, че аз никога няма се прибера вече в Бургас. И отирах при него и му казах, че трябва да се прибера, че ако не се прибера, аз едва ли не ще си загубя семейството и ще се разведа или така нататък. Каза, малко ги пресилих нещата, честно мога да го кажа. За да мога да го впечатля и да... Но той подходи изключително така коректно и честно и каза, щом така нещата са на такава основа, никой няма да спра и да се дам проблемите. Затова казвам, че по-добър президент и по-коректен човек от него в работа, която съм водил, не съм имал. Колкото и да ти звучи на тебе. Звучи абсурдно, ти мислиш, да. Колкото и да ти звучи, но сигурно много майки е разплакал, много проблеми е създавал, много хора, но аз говоря отношенията към мене, какви са били.
по-добри отношения никой не съм, честно казвам. Други ден, какво сте се разбрали на секундата? Абсолютно точно, на секундата, машкар във всяко едно отношение. Не аз само зад гърба му е един Господ знае. Сигурно е така. Сигурно е така. Въпреки, че аз не случайно казвам, един Господ знае каква е истината за него, защото той влезе в съдебната зала и един единствен път Слави Бинев го вкара заради един шамар, който му удари, така че... Не мога да коментирам другия живот на Жоро. Аз мога да говоря само от нашите отношения, които са били, и затова ти казах, че за мен беше най-добре човек. Един коварен изстрел, червени рози, отново сме на гробърничи. Един коварен изстрел, ала чувам тропът, дали смъртта за мен дойде. Аз го видях вечерта, когато го виха. Бях се върнал от Саудитска Арабия, точно от договора беше свършил и имаше един мач на Локомотив за европейски турнир, мисля, че с ФК Белград. И се видяхме с Жоро вечерта, говорихме дълго, час преди мача. И вечерта той ме беше поканал да ходим да празнуваме, но аз казах, че... В Слънчев брак. Но аз му отказах, защото му казах, че преди един ден съм се прибрал в България и искам да бъда до семейството да се вида. И си спомням, че първият човек, който ми звъна да ми каже лошата новина за Жоро, беше Портошанов и като ти знаеш, че Жоро се... И към аз преди малко бях с него, не може да повярвам. Но така беше. Отношенията ми с него. Абе, когато човек се помисли да е безсмъртен, не е добре. Не, той явно знаеше нещо и очакваше нещо, защото за първи път съм го виждал, аз познавам бодигардов, не съм работил 3 години с него. Познавам по единици всички хора, неговите бодигардови. За първи път видях час и половина преди матча тук с бинокъл да оглеждат сградите, блоковите и отсреща и така. Мене ме справи впечатление, че имат някаква информация. Само той очаква нещо. Никой не го е правил това нещо. Как като на дискотека да се стои на място, което е директно да бъде оцелен от сумата метри. Не мога да се обясня, но аз ти казвам, поведението на неговите бодигарди по време на матча, т.е. преди матча. Никога не е било това нещо. Много матчови сме били заедно и така. Той тук беше матча? Матча беше в Бургас, да. Тук беше. Бели птиц и гуршови, капки вино в пръстанат нас.